Любовта е пътят. Тя е връзката и с славата, и с живота, пяха на сцената на Варненската опера артистите от спектакъла «Граф Ори». Нямаше да разбера това от френски език, но субтитрите в залата дискретно допълваха цялостното усещане за една музикална приказка. Комичната опера «Граф Ори», която се поставя за първи път в България на сцената на Държавната опера Варна, е може би най-трудното произведение на Джоакино Росини, каза в паузата след първодействие графът Христофор Йонов. Певецът, както и сестра му Ива Йонова в главната женска роля, живеят от 15 години в чужбина и споделиха пред камерата на телевизия Варна, че Австрия, както и цяла Централна Европа, има образователна култура за приобщаване на децата от най-ранна възраст към екзотичното изкуство опера. Затова там той е като религия. За Христофор Йонов френски език не се е оказал препятствие и трудност, защото и преди е пял на него. А за Ива пеенето на езика на любовта е било предизвикателство още повече, че постановъчният екип е френски и всички са следели за произношението на всяка думичка. Да видим нейното настроение след първо действие. Това за любовта и за славата е вярно, и двете са много ревниви. Любовта си иска нейното и славата си иска нейното и трябва много да се работи, за да го докараме до тази генерална репетиция. Беше страхотен труд и страшно много перипетии. С българската премиера на «Граф Ори» започва 12-я коледен фестивал Варна 2011. Доминиращо е присъствието на хора в този спектакъл. От общо двата часа времетраяне на операта, хоровото пеене взема цял един час, като са включени мъжки, женски и смесен хор. Операта «Граф Ори», написана в Париж, носи някои типични черти на френския национален характер. Радост от живота, склонност към любовни авантюри, чувство за хумор.